Здравейте от Bulgar-Build! Днес ще ви представим нашия проект, а именно ремонт на покрив. С нас се свърза нашия клиент и се оплакваше от прекалено високи температури в дневната си стая. Това ставаше заради стъкления покрив, който имаше в сградата. Днес ще ви покажем как го демонтираме и как правим чисто нов покрив с метални керемиди и каменна вата за топлоизолация на покрива. Това е стъкления покрив и сега ще ви покажем схемата, по която работим. Това е на фирмата Rockwall, която е специалист в топлоизолацията и покривните решения. Вече завършихме демонтажа на стъкления покрив и започнахме с дървената конструкция.